България сте известен предимно със служението си сред наркомани. Кажете ни какво се е променило? С какво се занимавате в момента? Все още имаме домове за наркомани. Преди 40 години Бог ми помогна да започна Teen Challenge и сега имаме основание над 500 дома по целия свят, включително и в мюсюлмански страни. Но в момента основно се занимавам с пастируването на една църква, която се намира точно на площада Таймс Скуер на Бродвей в Ню Йорк. Също така пътувам много за международни пасторски конференции. Разбира се, центровете за наркомани продължават да съществуват. Аз съм ангажиран и с тях, но всички те се издържат самостоятелно. Хиляди наркомани и алкохолици се обръщат към нас и търсят помощ в Христос. Имате голяма църква у дома в Ню Йорк. Какво ви кара да оставите паството си там и да пътувате по цял свят, включително и в България? Получавам стотици хиляди писма от пастори, както и много имейли. Ние имаме 5 уебсайта. И всички тези пастори изразяват своето отчаяние, умора, тревоги. Но аз изчаквах, докато стана на солидна възраст и косата ми побелее и, разбира се, натрупам опит, за да мога да говоря като баща, особено на младите служители. Искам да ги окуража. Говоря най-вече за Европа. Там апатията и светското влияние са се засилили. Надигащите се светски движения все повече затрудняват разпространението на благата вест. И в църквите няма много хора. Моля се Бог да ми даде състрадание към тези пастори, за да ги насърча като духовен баща, а не да им раздавам правосъдие. А Библията казва, че няма много духовни бащи. Аз проповядвам вече 50 години и си мисля, че бих могъл да помогна по някакъв начин. Кои са някои от най-важните уроци, които сте научили през годините и искате да предадете на идващите след вас? Най-великото служение е да познаваш по-дълбоко Исус с цялото си сърце. След 50 години служение смятам, че това е основата на моя живот. Не искам да проповядвам за методи или начини за това как да се изгражда църква, а за това как се общува с Христос. Особено сега, покрай събитията около смъртта на папа Йоан Павел II, много млади хора се стичат в Рим, защото намират в него посланника на мира. Може би 1 на 1000 от тях е посещавал църква. Когато ги попиташ защо не ходят на църква, те отговарят, че там няма живот и нищо не може да ги заинтригува. 40 години от служението си съм работил с млади хора и искам да приканя пасторите да протегнат ръка към тях. Ако пасторите наистина познават Христос и го проповядват на младите не само с Библията, но с живота си, това ще разпали нова ревност за Христос от тях. Как успявате да съхраните тази ревност? Каква е тайната? Това става, когато прекарваш време с Бога. Това, което виждам сред водачите от най-различните номинации е, че повечето от тях са толкова заети, че нямат време да се молят. Но трябва да намериш такова време. Сега повече от всякога църквите се нуждаят от водачи, които не са само носители на нови идеи, но имат жива връзка с Бога. Това търсят младите. И ако няма такива водачи, ще изгубим цяло едно поколение. Вчера вие говорихте за изпитанията в служението. Кое беше най-тежкото изпитание в живота ви? Всичко, което съм научил в живота си, е било чрез изпитания.
Не си спомням да съм научил нещо, когато всичко е било наред в живота ми. Например, по времето на комунизма в Русия или гоненията в Китай, нелегалната църква процъфтява. Сега обаче, когато Китай преуспява, църквата бива изпитвана. Смятам, че едно от най-големите изпитания, пред което ще застане България, е настъпващото благоденствие. Това е времето, когато християните ще пожелаят къщите и колите. Аз вярвам, че Бог иска хората му да бъдат материално благословени, но виждам и разрухата, която дойде вследствие на това в американската църква. Ние имаме огромни църкви, но в много от тях целта е да преуспееш на всяка цена. Това унищожава църкви и служители. Вярвам, че най-голямото изпитание за България, за църквата в България, ще бъде настъпващото благополучие. Ние го имаме в Америка, но виждам, че то разрушава. Най-силна църквата у нас е била в най-тежките за икономиката ни моменти, когато хората бяха в нужда. Бог не ти трябва, когато всичко е наред. Какво е посланието ви към служителите в България? Основното е да познаят и да схванат Христовия ум. В Библията се казва, че трябва да имаме Неговия ум, да мислим по начина, по който Той мисли, и да живеем по начина, по който Той е живял сред хората. Исус каза: "Отказах се от славата си и станах слуга." Когато хората, било то и невярващи, видят на амвона човек, който не се стреми да бъде известен, не търси слава за себе си, а желая да служи на другите, това впечатлява хората, които искрено търсят Бога. Можете да изградите мощна църква. В Америка имаме църкви между 8 и 10 хиляди души. Хора от най-различни нации. Но това не означава нищо за мен, ако ти не си слуга на тези хора. Ако желанието за успех стане висша цел в живота ти, църквата ще бъде унищожена. Посланието, което нося тук, е свързано с това: Бог да ни даде смирени хора, които не търсят своята слава, а искат да бъдат слуги. България не се нуждае от огромни църковни сгради. Ние сме минали по този път. Съвсем скоро и тук ще нахлуят проповедниците, които ще проповядват единствено благополучие. Съвсем скоро един такъв много известен проповедник в Америка каза нещо, което може да послужи като предупреждение за България. Ако чуете, че Исус е дошъл, не го вярвайте. Той няма да дойде преди да получиш хубава кола или нова къща. Исус не може да дойде, докато не се подредиш в живота. Ето това е страшното. Надявам се конференцията тук да бъде сериозно предупреждение за разрушителните сили на този вид Евангелие. Бог иска да ни благослови материално, но първо са богатствата, които са скрити в Исус Христос. Благодарете на Бога за всичко, което ви е дал, но не това е целта. Аз вярвам, че Евангелието на благополучието ще навлезе в България, но така също вярвам, че Бог ще въздигне млади служители тук, които ще кажат не на тези неща. Нещо ново ще се роди тук. Нямате нужда да внасяте неща отвън. Защо трябва да идват хора отвън, американци? Да, те могат да добавят много. Слава на Бога за американските мисионери, които са помогнали на много места. Но вече е време църквата в България да се надигне и да каже: ние сме Божии хора. Имаме на какво да научим другите, дори американците. Виждам, че това ще стане. Аз не съм пророк, но ако бих пророкувал нещо, то това е, че ще дойде ден, когато ще видим хора не само в Ню Йорк, но по цяла Америка, които са научили какво означава да вървиш с Христос в пълнота. И те ще се обърнат към нашата американска култура и ще ни кажат: пропуснали сте целта. Ще има хора и от Корея, и от Куба. Вярвам, че Бог ще даде голямо съживление в Куба. Кубинците ще изпращат мисионери по цял свят, защото църквата там избуява, точно под носа на Фидел Кастро. Надявам се,
След година-две да имаме конференции и там и да видим велики неща. И те ще дойдат не от страните, които тънат в благополучие, които са преситени от Евангелието и имат толкова много възможности и са ги пропуснали. Бог ще даде на България необходимите ресурси и аз смятам, че вие няма да ги прахосате. Many have squandered those resources. God's going to give Bulgaria resources, but I don't think they're going to be squandered. What is the inheritance you want to... Какво наследство бихте искали да оставите на следващото поколение? The only important thing when you get to the throne of God. Най-важното нещо, когато застана пред трона на Бога, пред съдията на всички народи и хора, няма да бъде списъкът с нещата, които съм направил. Получил съм всякакви почести, построил съм църкви и библейски училища, написал съм около 25-30 книги, но това не означава нищо. Когато навършиш 70, започваш да осъзнаваш, че единственото, което си е струвало, е било общението ти с Христос. Искам един ден да мога да кажа, като апостол Павел, не зная никой друг, освен Христос, и то разпнат. Това е пълното удовлетворение. Когато светът види пастори, които са така запленени от взаимоотношенията си с Христос, че нямат нужда от нищо друго. Не, че отричам материалните неща, които ни заобикалят, слава на Бога за тях. Аз ги използвам, но не съм запленен от тях. Живея в уютен дом и имам хубава кола, но тези неща не означават нищо за мен. Те нямат място в сърцето ми. Когато застана пред Бога, единственото нещо, което ще има значение, е да погледна Исус в лицето и Той да ми каже: аз те познавам. Мечтая да чуя това. Познавам те. На някои Бог ще каже: ти изгонваше демони, изцеляваше болни, вършеше велики дела, но аз не те познавам. Не те познавам. И това за мен е най-голямото нещастие за един служител или християнин или вярващ. Да изживееш целия си живот, ангажиран в най-различни дейности, но да не намериш време за молитва, докато постепенно бъдеш задушен от нещата в този свят. Благодаря ви много. Пастор Дейвид Уилкърсън и неговият син Гари бяха говорители на християнската конференция, проведена от 8 до 10 април в Националния дворец на културата, град София. Желаещите да се срещнат с автора на книгата "Кръста и героите на ножа" дала сила за вяра, надежда и любов на няколко поколения християни от цял свят. Както в книгата си, така и от амвона, пастор Дейвид Уилкърсън вече 50 години проповядва изстрадани лично от него библейски истини. Защото Бог не се опитва да привлича внимание. Бог иска да дойде там при теб, посред болката. Християнското му отношение към страдащите намира израз не само в проповедите, а преди всичко в основаните по цял свят 500 центъра за лечение на зависими от наркотици и алкохол. 700-те хиляди посетители на 5-те сайта на неговата църква Times Square са показателно число за интереса към неговото поучение. Най-великото служение е да познаваш по-дълбоко Исус с цялото си сърце. След 50 години служение смятам, че това е основата на моя живот. Аз не искам да уча хората как да служат и как да правят църкви, а как да се приближават все повече до Христос. Да не се оправдаваме с заетост, а да намираме време за лично общуване с Библията, са част от акцентите на интервюто, дадено специално за предаването "Християнството". В него той сподели още, че най-важното нещо, когато застана пред трона на Бога, пред съдията на всички народи и хора, няма да бъде списъкът с нещата, които съм направил. Получил съм всякакви почести, построил съм църкви и библейски училища, написал съм около 25-30 книги, но това не означава нищо. Когато навършиш 70, започваш да осъзнаваш, че единственото, което си е струвало,
е било общението ти с Христос. Искам един ден да мога да кажа, като апостол Павел, не знае никой друг, освен Христос, и то разпнат.